Тази история започва съвсем стандартно. Предстоящо гостуване в чужбина, обичайната суетня около избора на подаръците и една оригинална идея, която осмисля дните и до сега. Миналата година, преди Великденските празници, на сина ми предстояше пътуване до Испания и не се чудих дълго какво да подаря. Реших да бъде някакъв сувенир, свързан естествено с нашия фолклор. И така купих една кукла, съблякох и дрешките И за мен не е трудно, понеже винаги съм се занимавала с ръкоделие. Даже ми е много приятно, това се ми е хоби от много години. И купих материали, направих куклата, мисля, че я харесаха. През деня Донка Колева работи в търговски обект в центъра на Сливен. За новото хоби има време само вечер и през почивните дни. Материалите за изработката на носиите не са толкова ефтини, но колекцията постепенно се попълва с кукли от всички етнографски области. Това е родопчанката, за ние всички знаем, че те е точно по този начин са кърпите на главата и няма как да се сгреши, докато някои области са доста близки носиите. Но родопчанката тя вече не може да се сгриша с, с други кукли и шупкинята също. Там е характерно синьо-бялата носия, това е шупкинята. За доброжанката типично е тази кърпа, жълта жълто-оранжева, вързана точно по този начин. Първата кукла е пътувала до Испания. Следващите са заминали за Германия и Англия. Българи от чужбина поръчват Барби и онлайн, особено в дните около коледа. От няколко месеца се разпространяват и в столицата. Повече си купуват куклите а, не за себе си, а за подарък, когато пътуваме в чужбина при свои близки. И това не е много радостно. Бих искала някой да си купи така за себе си да си я сложа в дома си. Предизвикателство за майсторката сега е да изработи характерната и за сливенско каракачанска носия, която е с повече орнаментика. После ще дойде ред и на партньора на Барби Кен, но разбира се в българска фолклорна носия.